Мирен и тих протест. С тези думи животновъди и пчелари в сряда се събраха пред Министерството на земеделието. Протестиращите поискаха служебният министър Христо Бозуков да слезе при тях, за да им обясни защо не са изплатени субсидиите за 2016 година и са блокирани мерки 10 и 11. В тази заповед няма определени никакви мотиви за предприетите действия. Това постави пред свършен факт всички животновъди и земеделци в хода на стартиралата кампания по заявяване. Животновъдството се прокламираше като един от приоритетните отрасли за този програмен период. Ето защо тези мерки не могат да се спират необосновано, без мотиви и без обяснения. С запален кошер протестиращите се опитаха да привлекат вниманието на министъра. Той обаче отказа да слезе при тях и покани няколко представители да се качат при него, но животновъдите не искаха индивидуални срещи, защото така вече няколко пъти били лъгани. Напрежението ескалира и земеделците решиха да штурмуват министерството, но бяха спрени от плътния кордон полицаи. Недоволните граждани решиха да блокират центъра на София и се отправиха към президентството, защото Румен Радев е назначил служебния министър на земеделието Христо Бозуков. Животновъдите поискаха оставката му. Искате ли оставката на служебния министър на земеделието и храните Христо Бозуков? Във всички случаи. Твърде много лъжи изрече за много кратко време. Кога трябваше да получите вашите субсидии за 2016 година? Казаха, в Европа хората ги получават преди Нова година. Даже месец-два преди Нова година, при нас ги точат до Нова година, този път вече сме март месец и няма парите. Ние не можем да си посрещнем нуждите за новата година. Пролет е времето, в което всички едни гледат животни, други купуват торове, препарати, семена. Ние не можем да си изхраним животните, като разчитаме на тия средства. Значи подписахме договори по агроекология, по други, едно там на и така нататък, и не се изпълнява задължението от страна на държавата. В агроекология имаме сключен договор за 5 години. Аз съм точно по мярка 10 агроекология и климат. Имате ли вие сключен договор по тази мярка? Да, за трета година съм. В този случай какво правим? След час пред президентството, главен експерт от кабинета на президента слезе при протестиращите, за да покани трима от тях на среща с главния секретар, защото Радев не бил в сградата. Разпореждане на главния секретар на президентството ще посрещна представителите на животновъдите, доколкото разбирам тук, за да ги посрещнем в президентството за разговор с главния секретар. Трима човек. Ние отказваме да се качиме. Отказваме. Искаме да слязат при нас. Никой президентството не реши да слезе и да разговаря с протестиращите, затова те се върнаха обратно през сградата на земеделското министерство. Там обаче животновъдите бяха посрещнати от двойно повече полиция. След като земеделците видяха, че и този път исканията им няма да бъдат чути, те заплашиха, че ще подготвят още по-мащабни протести в цялата страна. Днеска вече са закъснели. Те са закъснели. До петък имат шанс. Имат шанс наистина да се изплатят на всички земеделски производители, не само на животновите. Парите по сметките. Отмяна на заплата. Иначе не знам как и по какъв начин ще продължим. Ще има блокиране на главни пътища, магистрали, гранични пунктове. В крайна сметка протестиращите решиха, за да им бъде обърнато внимание, в петък от 11 часа да блокират цялата страна. Те възнамеряват да затворят магистрали и границата ни. Министерството на земеделието е поканило отново на работна среща с животновъдите в четвъртък, но протестиращите са категорични, че не искат повече срещи, а искат парите им да бъдат платени.